Загледа герба, като се опитваше да го разпознае, тъй като, когато се готвеше за своя дебют, беше научила доста гербове. Но въпреки, че й се струваше доста познат, не можа да се спомни на кого принадлежи. Прибра го в торбичката и взе решение. Очевидно, за Иан не е бил по-ценен от камъчетата и ръковината, когато е бил малък. Но тя чувстваше, че ако го види сега, ще осъзнае цената му и ще го прибере на сигурно място. Помисли си за гнева му, когато разбере, че е ровила в нещата му, но бе решила поне да му обърне внимание. Взе и рисунките. Бяха толкова хубави, че заслужаваха да се сложат в рамки. Като затвори кутията, Елизабет я сложи там, където я намери, и се усмихна, щом видя пак черепа и кръстосаните кости. Без да осъзнава как точно се случи, усети в душата си още повече нежност към момчето, което е крило мечтите си тук. А фактът, че това момче се е превърнало в мъж, често студен и резервиран, не засегна нежното й сърце. Развърза шарфа от косата си, завърза го около кръста си и пъхна там скицника. После сложи пръстена на палеца си, за да не го загуби, докато слиза от дървото. Когато се завърна от лов, Иан веднага отиде в плевнята, където остави дивича, и малко след това се запъти към къщата, но в последния момент кривна към дървото. Застана под него и се загледа към покрития с мъх стръмен склон, по който се слизаше до реката. Високо над главата му клоните на дървото се разлюляха и той погледна нагоре. В първия момент нищо не забеляза, после онова, което видя, го накара да се усъмни в зрението си. Един дълъг, строен, гол крак се протегна и заопипва къде да стъпи. След това към първия се присъедини и другият, и двата застинаха в пространството, като че ли в безтегловност. Иан посегна да я хване, но се отказа, защото явно тя и сама добра се справяше. „Какво по дяволите правите там горе?“ попита той. „Слизам долу, разбира се чу гласът на Елизабет в листака. Доста смаян от смелостта и пъргавината й, Иан тъкмо щеше да се тръгне и да я остави сама да слезе, когато едно прогнило стъпало подаде. „Помощ!“ изкрещя Елизабет точно на време, за да падне в яките ръце, които я поеха през кръста. Елизабет усети как се плъзга по него, смутена от неумелото си слизане, от детските съкровища, които откри, от странния трепет, който я прониза при допира с неговото тяло. Тя пое дъх и неохотно се обърна към Иан. „Рових в нещата ви“, призна си тя и вдигна зелените си очи към него. „Надявам се, че няма да се разгневите.“ „И защо да се разгневявам?“ „Видях рисунките ви“, продължи признанията си тя, тъй като сърцето й бе преизпълнено с нежност и възхита от откритието й. „Прекрасни са, наистина. Не е трябвало да се захващате с комар и с рисковани операции. Трябвало е да станете художник.“ Тя усети смущението му и в желанието си да го убеди в своята искренност измъкна скицника, постави го на тревата и внимателно го разтвори. „Само погледнете тази“, настоя тя, седна на земята и му се усмихна. След миг колебание Иан седна до нея, загледан в обаятелната й усмивка, а не в рисунките. „Не гледате рисунките“, мило го смъмри тя и му показа рисунката. „Не мога да повярвам, толкова сте талантлив. Уловили сте и най-финния детайл. Защо го казвам? Ето, аз усещам вятъра в косите й, виждам как се усмихват очите й.“ За ужас на Елизабет, когато той погледна образа на момиченцето, стана много тъжен. Тя някак си предусети, че момичето е починало. „Коя е тя?“ меко попита. Мимолетният тъжен израз изчезна и когато тихо й отговори, чертите му бяха както обикновенно спокойни. „Сестра ми.“
Той се подвълми за миг и Елизабет си помисли, че на нищо повече няма да каже. Когато проговори с приглушен глас, тя остана с чувството, че сам изпитва способността си да изрече гласно какво се е случило. Умря при пожар, когато беше на 11 години. Съжалявам, прошепна Елизабет, а огромното съчувствие и сърдечната топлота се отразиха в очите й. Искрено съжалявам, каза тя, замислена за красивото момиче със смеещите си очи. Неохотно откъсна очи от неговите и без да е сигурна дали няма да обърка нещо, се опита да разведри настроението, като отгърна скицника на следващата рисунка. Тя като че ли трептеше от живот и бликаща радост. Изобразяваше мъж и жена, седнали на голям камък на морския бряг. Мъжът я бе прегърнал през раменете. Усмихваше й се, полуобърнат към нея, а тя бе сложила ръката си в неговата и жестът й някак подсказваше голямата им любов. А тези хора кои са? Попита, като сочеше рисунката. Моите родители, отговориИян, но в тона му се прокрадна нещо, което я накара да го погледне. Загинаха в същия пожар. Елизабет извърна глава и почувства пронизваща болка в гърдите си. Случи се много отдавна, отбеляза той след миг и отгърна на следващата рисунка. От листа ги погледна черен лабрадор. Когато този път обясни, гласът му бе по-ведър. Каквото и да се случеше да отстрелям, тя го намираше. Самата Елизабет вече се бе овладяла, когато каза: притежавате невероятен талант да улавяте същността на нещата. Съзнавате ли го? Той развеселено повдигна вежди и разглежда останалите рисунки. Спря се на една скица, на която много прецизно бе нарисувал 4-мачтов кораб с платна. Възнамерявам някой ден да построя този кораб. Проектът е мой. Наистина ли? Възкликна тя възхитена. Наистина, потвърди той, като и се усмихна. Лицата им бяха само на сантиметри едно от друго. Те се гледаха усмихнати, послеИян насочи погледа си към устните й, а сърцето й щеше да се пръсне в очакване.Иян едва забележимо наклони глава и Елизабет почувства, или по-скоро знаеше, че той ще я целуне. Неволно вдигна ръка да го прегърне и да го привлече към себе си, ноИян рязко се отдръпна и скочи на крака. Съвсем зашеметена, тя внимателно затвори скицника и се изправи. Става късно, каза, за да прикрие смущението си. Бих искала да се изкъпя в реката, преди да захладнее. О, почакайте, задръжа го и измъкна от палеца си пръстена и му го подаде. Намерях го в кутията при рисунки, прибави. Моят баща ми го даде, когато бях малък. Надменно изрече той и го прибра в джоба си. Струва ми се много ценен, отбеляза Елизабет, като си представи колко много подобрения можеха да се направят в къщата и в земите наоколо, ако го продаде. Всъщност, безизразно отговориИян, пръстенът няма никаква стойност. Вечеряха тримата – Елизабет,Иян и викарият. И през цялото време тя бе смутена и объркана.Иян разговаряше с войчо си, като че ли нищо не се бе случило помежду им. А Елизабет се измъчваше с чувства, които нито можеше да разбере, нито да преодолее. Всеки път, щом погледнеше към нея, сърцето й се разтоптяваше. Крадешком хвърляше поглед към устните му. Наблюдаваше силните му дълги пръсти, когато поднасяше чашата с вино към устните си и я пронизваше споменът за нежността им. Преди 2 години бе завладяна от чара му. Сега беше по-мъдра. Беше разбрала, че е развратен, но сърцето й казваше друго. Когато вчера я прегръщаше, почувства, като че ли тя за него е изключение, като че ли не само я желае, но и се нуждае от нея в своя дом. Колко си самонадеяна, Елизабет, нарога се тя, и колко си глупава.
Изкусните любовници и изискани ухажори навярно винаги карат една жена да се чувства изключителна. Целуват я с подлудяваща страст и когато страстта се изпари, забравят, че е жива. Беше чувала, че Дон Жуановците преследват ожесточено жертвата си и щом постигнат своето, я зарязват, точно както постъпи Иан сега. Тази мисъл никак не й беше приятна и тя закопня за примирие. Мракът навън се сгъстяваше, вечерята привършваше, а Иан не забелязваше присъствието й. Най-после вечерята приключи, девойката се изправи, за да разтреби масата, и когато се обърна към Иан, замръзна от изненада, защото той бе впил поглед в устните й, но веднага рязко се извърна. Аз ще ви помогна, предложи слугите си викарият. Така е справедливо, след като двамата с Иан приготвихте всичко останало. И дума да не става, закачливо му отговори тя и за четвърти път през целия си живот завърза престилка около кръста си и изми съдовете. Зад гърба и двамата разговаряха за хора, които Иан очевидно отдавна познаваше. Макар те да не я забелязваха, тя се почувства необичайно щастлива и доволна да чува как се приказват. Когато свърши с домакинстването, свали престилката и седна до огнището. От тук можеше да вижда Иан без да бъде забелязвана. Тъй като освен на Алекс нямаше на кого други го да пише, тя започна писмо до нея, съобразявайки се, че Иан случайно може да го види. Затова се ограничи главно в описание на Шотландия и на къщата, но разказът й бе несвързан, защото непрекъснато мислеше за Иан. Изглеждаше някак чудновато, че живее тук, в толкова осамотено място. Трябваше поне понякога да се появява в балните зали или в градините, облечен с невероятно изисканото си черно вечерно облекло, за да развълнува женските сърца. Тъжно си помисли колко безпристрастно може да разсъждава. Според нея мъже като Иан Торнтън правят голяма услуга на обществото. Дават му нещо, в което да се вглежда, на което да се възхищава и от което дори да се страхува. Без мъже като него, жените нямаше да имат за какво да мечтаят и да съжаляват, напомни си тя. През цялото време Иан не показа, че я забелязва. Затова никак не бе странно, че тя леко се сепна, когато той каза без да я поглежда. Вечерята е много хубава, Елизабет, и ако можете да се откъснете от писмото си, бихте ли пожелали да се поразходим? Да се разходим ли? Повтори тя, изплашена, че той долавя какво я занимава, както тя долавя всяко негово движение. Навън е тъмно, отбеляза, като се вгледа в невъзмутимия му израз. Той стана от масата и се приближи до нея. Изправи се до стола й, почти заплашително висок, а красивото му лице с нищо не подсказваше, че изпитва желание да отиде където и да е с нея. Елизабет погледна нерешително викария, който веднага подкрепи Иан. Една разходка ще ви дойде добре, каза Дънкън и стана. Помага на храносмилането. Елизабет отстъпи и се усмихна на стария свещеник. Само ще си взема някаква наметка от спалнята. Да ви донеса ли нещо и на вас, господа? На мен не, каза той. Не обичам да скитам в тъмното. Малко късно се усети, че пренебрегва задълженията си и побърза да добави. Зрението ми не е като едно време. После извинението му изгуби всякакъв смисъл, тъй като взе книгата си и без очила да се зачете на слабата светлина на свещите. Нощта бе хладна и Елизабет се загърна с вълнения шал. Иан вървеше мълчаливо до нея. Има пълноумие, каза тя след няколко минути, загледана към огромния сумрачно жълт диск. Когато той ни отговори, тя се зачуди каква тема да предложи. И тогава Иан непринудено изрази онова, което и тя чувстваше. Не мога да повярвам, че съм в Шотландия. Нито пък аз. Тръгнаха по пътечка, която той очевидно познаваше добре,
а зад тях светлината от прозорците на къщата все по-слабо мъждукаше, докато напълно изчезна. След няколко минути, изпълнени с мълчание, заобиколиха едно малко възвишение и ненадейно пред тях се появи долината, потънала в мрак, докато небето меко сияеше от блясъка на звездите. Иан спря и пъхна ръце в джобовете си. Елизабет се почувства неловко и продължи още няколко крачки, но пътеката свършваше и повече нямаше накъде да се върви. Тук като че ли бе по-студено, тя се загърна с наметката и го погледна. На лунната светлина профилът му рязко се очертаваше, изглеждаше някак суров. Трябва да се връщаме, промълви тя след още няколко минути мълчание. Иан не отговори веднага. Наведе глава назад. Очите му бяха притворени. Имаше вид на човек, който мъчително се бори със себе си. Защо? Попита без да променя позата си. Защото пътят свършва тук, отбеляза тя очевидното. Тази вечер не излязохме на разходка, отговори Иан с равен глас. Чувството й за сигурност взе да я напуска. Така ли? Много добре знаете, че е така. Тогава защо сме тук? Защото искаме да сме сами. Ужасена, че той се е досетил по някакъв начин какво я е вълнувало по време на вечеря, стеснително каза. Какво ви карат да мислите, че аз искам да съм насаме с вас? Той рязко се обърна към нея и погледът му потъна в очите й. Ела и ще ти покажа какво. Тялото й се разлюля от оплаха и желание, но все пак успя да запази известно самообладание. Да я целуне, когато викарят е някъде наблизо, беше допустимо, но тук бяха съвсем сами и той можеше да се позволи всякакви волности, а това вече бе недопустимо. Беше много по-опасно и по-страшно, и ако съдеше по поведението й от преди 2 години, тя не би могло и да го упреква. С безумно усилие остана равнодушна към сексуалното му обаяние и успя спокойно да изрече. Господин Торнтън. Името ми е Иан, прекъсна той. Познаваме се отдавна и дори без да споменаваме какво се случи между нас, не мислите ли, че е нелепо да се обръщате към мен толкова официално? Елизабет се постара да запази хладнокръвие. Обвинявах изцяло вас за онова, което се случи между нас през онзи уикенд. Кротко започна да обяснява тя. След това преглътна, преди да продължи. Истината е, че моето поведение вечерта, когато се запознахме в градината и когато ви помолих да танцувате с мен, беше глупаво, по-скоро безсрамно. Елизабет млъкна, тъй като знаеше, че отчасти може да се уневини, като разкаже, че е постъпила така по молба на приятелките си, но и се стори унизително. Много и се искаше отношенията им да се изяснят без допълнителни обяснения. Затова продължи, макар и несигурно. След това при всяка наша среща се държах като безпътна жена и не мога да ви обвинявам, ако сте останали с такова впечатление. Гласът му беше изпълнен с мрачна ирония, когато каза. Същото, което се мислих ли е, Елизабет? Дълбокият му глас, странният начин, по който я гледаше, я разтърсиха. Какво друго бихте могли да си помислите? Той пъхна ръце в джобовете си и застана пред нея. Помислих си, изрече през зъби, че не само сте красива, но сте и опияняващо невинна. Ако тогава в градината знаех, че осъзнавате какво правите, като ме каните на танц и като флиртувате с мен, въпреки възрастта и репутацията ми, щях да проявя по-голям интерес към поканата ви и щяхме да пропуснем танците. Елизабет изумено го погледна. Не ви вярвам. Защо не вярвате, че пожелах на секундата да ви завлека зад храстите и да ви накарам да примрете в ръцете ми? Или не вярвате, че съм имал скруполи да се поддам на този низък импулс ли? Елизабет с огромно усилие превъзмогна слабостта си.
А къде седянаха скруполите ви в хижата на горския пазач? Много добре знаехте, че аз бях в неведение за вашето присъствие там. А защо останахте? Възрази той с равен глас, след като видяхте, че все още ви чакам. Елизабет прибра един кичер от челото си. Разбирах, че трябва да си тръгна, призна. Не зная защо останах. Останахте по същата причина, по която и аз бях там, обясни той безизразно. Ние се желаехме. Беше слабост, твърде бурно протестира тя. Опасна и безразсъдна. Безразсъдно или не, непоколебимо каза той. Аз ви желаех. И сега ви желая. Тя много сгреши, като го погледна и очите му плениха нейните. Ръцете й безсилно се отпуснаха и наметката, в която се бе вкопчила, като че ли животът й зависи от това, се смъкна от едното й рамо. Но нищо не забеляза. Излишно е да си даваме вид, че всичко е минало и забравено, изрече той безизразно. Вчерашният ден доказа, че не е минало или поне, че нищо не е забравено. През цялото това време ви помних, а и вие нито за миг не сте ме забравили. На Елизабет се искаше да отрече, но почувства, че подобна лъжа ще го отврати. Ще си тръгне и никога повече няма да попита за нея. Вирна брадичката си, но наистина беше дълбоко развълнувана, за да го лъже. Добре, съгласи се. Вие печелите. Нито за миг не съм ви забравила, нито пък онзи уикенд. А и как ли бих могла? Гневният й отговор го накара да се усмихне и Иан каза: Ела, Елизабет. Защо? Разтреперана прошепна тя. За да завършим онова, което започнахме през онзи уикенд. Елизабет го загледа и парализирана от ужас, с отривис жест отказа. Не ви принуждавам, спокойно заяви той. Нито пък ще ви принудя да направите нещо против волята си, ако ви прегърна. Размислете добре, предупреди я. Преди да дойдете при мен сега, за да не се обвинявате на сутринта, че не сте искали или че не сте знаели какво ще се случи. Вчера и двамата не знаехме какво ще се случи. Сега знаем.